extremă. Трябваше да оставя ригенгранъра за блок. Това не е добре. Сега правя лайфлинкър да не може да блокира или направо. Okay. Nice.
se. Okay, let's... That's not good. Hayır, vereyim sana. Seat which, you know. Най-лошия матча ми е с вампири. И копки всъщност, всичко което има лайфлинг. Просто в момента, в който изкара лайфлинкарите, не мога да кипа, да направя достатъчно демидж. Трябва да ми влезат Хазорет, Феникс, горе-долу всичко, което мога да изтегля. А ръка е доста лоша, ама ще задържа за сега. Пакъм ти. Бяло-червени вампири, това е много странно.
дрова хич не е за... Аз след като ми ремогнах кричера, ама... Да видим какво ще играе това. Да, не е вампири, агро, бял червен агро е това. Поправиш това. Да, ясно. Сега. Ще играя Арчекър. Така. И Ранар. За сега. Ще екзайлне. Това не е никак добре. Не мога да изиграя другия. Нямам с кого да ремувна енчантмент. Има ли атака? Дабл страйкера не ми харесва. Прекрасно. За Голгарито не е толкова зле. Три аномана да тропа и хазворят с три мана. Кип. Срещу контрол. Какво ще има? Сайк. Окей.
Сега, ще има ли каунтър спел? Пробваме пък. Сега ще има. Да. Какво е това? Сега идеалната ситуация е, т.е. етапа отва, на мен ми влиза четвърта мана. Той не се етапа отна. Има четвърта мана. Няма какво да направя. Добре. Съгласен съм. Две отворена мана. Пробваме. Окей. Една карта в ръката. Да видим. Играеш ли капта? Да, не, може би. Що му е дава сега не е каунтър спел? Иначе въобще не е да му дава това приорити. Каунтър спел е. Mm-hmm.
Ей ми. Too bad. Правилно си изигра това. Да взима прайори. Ей, не мога да го изигра. Къде? Добре, поне знам, че няма карта в ръката в момента, няма колеги. Това беше много странен контрол, или стегли само каунтър спелите, или играе с много малко карт дро. Още не може да реши дали да задържи ръката му. Магма спрей? То това е мирър, бе. Дори да изиграя хайджака, не мога следващия ход да играя хазаред. В смисъл, аз мога да го изиграя, ще имам прекалено много карти в ръката. Да се чудя дали да чистя карти от ръката си. Айде, ще чистим. Сега така ще го изиграем.
сега ще е ход повече от... Всъщност 2 Lightning Bolt-а може и 9 damage да ми направи. Но може да ми направи като рейта да ни блокира. Така че удряме. Той според мен чисти карти от ръката си. Най-вероятно държи Хазурет. Или пак не. Да видим какво има в ръката. Сега всичко, което прави демидж, ме убива. И този и той ме убива. Загубихме рейса този път. Тази екип от всякъде. Може би трябваше да изчакам за магма спрей. Да работи. Магма спрей трябваше да го игра по този начин. Трябваше да го пазя, да през неговия ход, за да изчакам той да изиграе спел, който таргетира
creature, ай тогава, но на стака да го убием. Така че това не беше правилно решение. Creature не мога да блокира така или иначе. Сега, проблема беше, ако той нали, не играе нищо, аз трябва да играя Magma Spray, за да използвам маната и той играе евентуално Counter Spell, но това е малко вероятно. Най-хубавата ръка, но предпочитам да я задържа, защото може и много по-лошо да бъде. Cool story, бро. Еми... Ще направим и така. И той почти оцеляве. Ама не. Окей, okay. Очекам, че не биш, не. Добре. Време за капитана. Проблема с капитан. Събирам така да мога да си го изиграя пак. Окей. Еми. Освен да играем. Сега той има някакъв ремув в ръката, със сигурност. Въпросът е какво ще ремувне.
Едно силвър. Оф. Но зависи тук от дроу. Дроу за сега е доста лош. Every day, because you want all trades. That's right. Сега. Тук нещата вече са няма много бързо да направят демиджа. Ще мога. Ще дискардва ли? Той някакво да играе. Идеално. Айде, заграем още една, максимум две игри и да приключваме за тази вечер.
тип нещото мога да изиграя Баканира. Ако не можех, най-вероятно щях да е малиганна. Ами, прилича на Z Control, така че имам се да направя възможно най-много демидж и това е. Да. Окей, за сега нещата вървят прекрасно. Всъщност трябваше да ги сакна. Трябваше да ги сакна направо още 2 демидж, за да може да си подсигуря Open Fire в следващия ход. Какъв следващ ход аз можех на този да го убия? Въобще не прецених ситуацията правилно. Беше бързичка, ще направя още една. Не трябва така да изтървам Little, както е сега. Още нещата много бързо объркват. Доста мисплей имаше. Трябваше просто да засакна. Харе ви мислител. Клиента се омаза. Oh.
Нещо от време на време има и такива рандом дисконекти. А, той се появи. Финтово, приятел. Мисля, че опонента ми е дисконекнат. Сега ще му дам време да се върне все пак. Хайде ви, приятел. Нормално ли е? Да не би аз съм да лагвам в момента нещо такова. Всичко нормално ли се вижда? Не, явно. Добре, тая не се случи. Казах, че ще е последна, обаче ще не трябва още една в такъв случай. Play. Daring Buccaneer в първата ръка ще да ми е много по-добре. Да го убия или да атакувам през него. Може би трябваше да играя Daring Fanatical Firebrand, да ударя с Fanatical Firebrand, да ударя Magma Spray.
Сега вече е малко безмислено. Ще играеш, приятел. Supreme Will. Добре, това е много хубаво за мен. Тегли сега. Това много ме бърка. Така че ще направя ей така. Хоть да видим. Има ли екзайл? Тази ситуация. Да видим. Добре. Ще ми вземе крашера. Да. Сега може да се покажи. Още един екзайл. Да чакам ли? Дам, очаквам. Сега. Да направя.
нещата много се объркаха вече. В момента е Хазоред, не мама спаси. Виждаме какъв е дрова и консидвам, ако не изтегля нищо. Случи с шейкъра. Единствено мое да умре. Прави да не може да блокира. Там среща имам дабл страйкър. Не, нямаме какво да направим. Други снима. Това беше стрима за тази вечер. Лека нощ на всички.